аз съм Александър Румов, това е моят приятел Гени. Днес ще правим нов трик на име Магнит. Първо ще го направи той и после аз. Би ли го направил пак, че не снимах? Добре. Сега този път да не се стане. И аз ще се пробвам. Направя го. Сега е мой ред. Изчакайте само. Така съм да направиш нещо като магнит 180. Аз не го мога, но е доста добре като него, така че не очаквайте кой знае какво. Направи го. И още един път. Това мисля, че пак беше или не? Ми горе-долу. Така, това беше вече. Още един път, както. Не успях се. И сега е ред да брата Гени. Сега ще пробвам да направя 180, но все още го тренирам и не съм го направил както трябва. Изчакайте само да седна. Добре, че да силах. Все още не съм го освоил както трябва и не знам точно как трябва да се направи, но Аз знам. се опитам. И да се пробвам. Така, не направих нищо. Как? Снима ли? Не. Направих го е! Извинете, хора, не успях да снимам. Не, аз тук не мога да ръководя, защото ме пречи. Даже, как трябва да запна. Ох, извинете, хора, западнах. Джон Сина! Да се пробваме да го направим пак, защото някой не снима. И този път снимах. Но не стана. Този път снимах. Горе-долу. След това се използи. Не успях. Не мога да разбера как трябва да заведем баланс, но с упражнения ще стане. Да. И така, сега ще ви покажа нещо, което не съм усвоил също, но ще се пробвам да го усвоя точно сега. Значи, ще ви покажа да направя олив и да завъртя корнилото. Трудничко, но ще се пробвам все пак. За малко. Ако съм, Чак стой. Дай от катката снимам. Да се вижда по-добре в кормилото. така, това е доста трудно. Да. Това ще трябва от място. Този клип няма да успея да го усвоя, обаче. Съжалявам за това. Но просто се пробвам и много неща. Направи го, но трябва да пусне кормилото. Да. Сега ще се пробвам да го направя. И да видим дали ще стане. Не ти трябва засилка. Браво, доста добре. Така не дей да правиш, защото му паднеш на лъв. Обърни кормилото. Браво, направи го. Май. Лесният начин за правенето на този трик е да хванеш кормилото с едната ръка така, другата така. Просто... Да го завърчиш. Това е най-лесният начин, който правя аз. Ето, ще демонстрирам. Ти нали вече демонстрира, бе? Така.
Браво, доста добре. Обърни корнелото. Браво, направи 180. Не беше 180. Беше, но падна в Беше дупката. там 120, защото... 160 по-точно. Да. На съм. Сега е ред на Сашко, да видим той какво ще ми покаже. Така, аз ще не знам да ви покажа и ще ви науча да правите магнит, на английски магнит. Така, при този трик трябва първо да може да скачате и така. И като скочите в този момент, така скачате и с ръцете дърпате туртинетката нагоре към краката си. И се получава нещо такова, аз въпреки те показах. Сега не успях. Сега ще се приемам пак. Нещо такова се получава. Ако сте го усвоили повече, ще го правите много ясно, че ще го правите по-високо и по-добре. И това мисля, че ще покажа. И мисля, че това ще е края на нашия епизод. Чао!